Вах се ранята хора и излетах пак. Последния момент ще отидем. Но там никога не сме ходили хора. Сега ще отидем и ще видим какво има там толкова интересно, освен хубавия окна. Между другото, ние тук сме били до село Памукчи, току-що изпитахме транспорта и там. Окей, да, тук сме близо до село Памукчи, това е черен път. От мен да го знаете. Това само Радък е минал. Тук аз не съм никога с него. Това са малко поточе, канал. Там има